Аз чаках събора. Събора, моето изказване, вече показа как тия хора се обградиха и трябваше 15-20 минути да прокарва там канал, за да мога път да мога да мина. И плача, целувахме се, прегръщахме се и казва, живей, защото ако ти живее, ако ти умреш и ние умираме и така нататък. Ти си нашия пастир. Може да представите каква ситуация. Аз се слех с народа и той се слех с мене. Вярвате ли? Ето това е политиката, да се слеж с народа, а не с разни фракции там, много богаташи, не знам какви и прочее и прочее. С народа! Нищо друго няма спасение. А вярвате ли на това? Вярвам. Има. Честни, предани хора има. В това число и в СДС ги има. Аз неотдавна имах среща с един от СДС. Но не отговорихте... И видях какъв честен човек е той. Уверих се, приех го. Готов съм с него да разговарям на всяка тема. Но не отговорихте точно какво означава морала в политиката. Морала в политиката означава да се води баланс на интересите на всички, а не само на тия, които са забогатели. Ето просто. Защото народа е 90 на 100, а много богаташи са 5 на 100. И други, които преживяват към тях още 5 на 100, а останалото... Добре.